преди няколко минути. Б преди една секунда и В когато пих кафе. Добре? Кой е верният отговор? Преди няколко минути. Когато спирам пих кафето. Добре. Верен отговор. Колко точки получавам? Една. Кой е най-големият приятел на Мечо Пух? А. Христо Стоичков. Б. Азис. В. Джастин Бибър. Азис. Добре. Получаваш една точка. Ти? Поред теб? Според мен не Азис. Добре. Време за развлекателната станция! Стигнахме до трети въпрос. Колко хора могат да се съберат в една обувка? Добре. Чакайте. А. Аз и моето его. Б. Мечо Пух. В. Воняк крак. Аз моето его. Ти? Аз моето его. Добре. Верен отговор. Така. Четвърти въпрос. Кой? Четвърти въпрос. Коя е най-бързата кола? А. Пеганизода. Каручка. И В. Москвич. Имате право да кажа помощ от зоопарка. Позвонете на Азис или на Джастин Бибър, който вие решите, или най-важното 100 на 100. Казай. Искам помощ от зоопарка. Добре. Здравей, приятелю! Добре, искам да ме отговоря на този въпрос. Кажи го, водей. Коя е най-бързата кола? А. Пеганизода. Б. Каруца. В. Москвич. Не знам, моя чакай. Добре. Ами казвам кръста. Браво! Две точки за тебе, нека си. Добре. Сега стигнахме и до последния въпрос. Той е решаващ. Колко пръста човек може да си пръкне в носа? А. Женските 20, а мъжките 20. Б. С 10 на ръцете. В. С половин. Казвай.